Това е първия ден на Карл Църпус. Пуха се разхожда в най-големия център в Бристол. Един от най-големите в Англия. Сега ще разглеждаме третия етаж. Здрасти, купих си парфюм на Бритни Спиърс. Мирише на захарен памук, много хубаво. Сколко много магазини има сега? Колко много хора, какво става сега? Третия етаж. Още по-голямо. На къде отиваме? Ти водиш. Тук са само заведения на третия етаж. А, Sony Center, айде. Пухчо, ей, това не са готови магазини още, всичко това. Само 10 блока, всичкото са с магазини, кафенета, само 3 етажа, нищо повече, това всичко е стъкло. Три годи, какво има? Стеклен.